Здравейте хора и добре дошли в първото ми видео в канала, където ще играем с приятеля Стилян. Така, аз съм Николай и ако ви хареса видеото, ще пете лайк бутона и се абонирайте за канала. Играта се казва Бодикам и тук като цяло сме слабки, нали? Верно ли? Да, верно. Ай се гуркаме. Айде! Ние сме професионалисти, няма да се мъж. Кемпят на батен в камерамата, брат! Скрили са по седалките, слаб ми било. Маля, ти ми изгърна ушичево. Ти. Може ли съси мои списни слажничето? Съси мои си на место, що ли? Злото фенерче. О, ясно. Аз ще играя с това, заче. Къде е къщата? Кой са прави така? Да. Айде. Знаеш какво? Дай да движим двамата. Че, ама следвай. Чакай. Знаеш кой да кикнем? Не бе, те ще ни открият стрелба, аз знам такова. Ела. Police! Put your hands up! Police! Put your hands up! Майко! Що така? Маля, каква е гадна музиката, брат. Чувам нищо. Готов ли си да следва? Готов ли си? Ние сме тук, бате, някакви камера. Ти нищо не също. Тук е чисто. О, те сме простреляха, аз съм на малко. Брат, аз съм на малко. Put your hands up and get down! Get down! Hands in the air! What? Кой си бе? Хора, намерихме нещо. Някакви артефакти, нещо. Secure. О, what? Що ми се случи в нещо? Айде репортни. TOC, this is entry team. We have a dead suspect. Copy. Medical assistance standing by. Къде? Къде? О, what? Entry team to TOC. Injured officer, ready evac. Не. Copy. EMTs are standing by. Entry team to TOC. We've got a wounded civilian. Това може шика. Copy. EMTs are standing by. Ай, давай. Май, няма да къде да ходиш. То стоиш АФК. Какво правиш, бе? What? Това е тази тайна врата, бе. Тук трябва с готов да стреляш тук. Кой?
this is entry team. We have a dead suspect. Copy. EMTs are standing by. Ну то почему за респаун? Ще да тръсна малко във всем живи и не здрави. Виждай, трябва да готов за стрелба. Май е то коридор, брат. Трябва да секюрнем цивилните и секюрта са... Вой. Какво става? Тук те ти дойдоха направото на сраха. Тук и аз съм играл, ама опаткаха набързи. Добре, не че е нещо като хора да играм. Хора тук няма нищо странно, просто е вечер. Тая игра е стелт. Знам, дори за чуден, но още ми си са. Hands up! Put your hands up and get down! Хора, не се притесняват, че тук няма джъмскери, няма чудовища. Или... Но ако е в реалния живот, то що да ни насерим? Тук май има хора. Тук има хора. Entry team to talk. Civilian is okay, ready for evac. Roger. We'll come in when it's clear. Абе, брат. Мали звука на играта много гаден. Пак ли, бе? Това ти е клавиатурата, бе? Хора, ако искате поредица на тая игра, абонирайте за канала. Ей! През деня бих живял в такава къща. Значи осветлението не се пуска, така ти не възпитаните. Не бе, много се гостоприемни с калашника в главата, като ти изстрият едно куршумче и смъртта. Иначе са гостоприемни, няма се представиш. Talk, this is entry team. Suspect killed. Copy. Talk, this is entry team. We have a dead suspect. Трябва да такова ще си бил. Трябва да такова. Roger that. EMTs are waiting all clear. Дали стане? На двора му имаш цивилно. Лазер си пусни, бе. Съзи. Абе, брат. Я влез
team to talk. Civilian is okay, ready for evac. Vac. Copy. Keep it up. Давай, отивай. Прием пистата, цивилните, там писат. Там нещо ти дай да направиш, явно имаш още една стъпка да направиш с тях. Давай, отивай. Congratulations, entry team. You have successfully passed your mission. Report back to the station for briefing. Хора, ние... То съм виждал кой е по-добрия слатъчия, тъй като гледам. Що ма пусна в публика? Ще да ни направено видео, бе! Некултурна работа са кава, бе, Roblox. Културни са. О, лад, виж ли, този мап е нов. О, не, виж, това е новия мап. Ето виж, new map, Harbor, И така, хора, ако искате втора част на играта и искате да играем новия мап, чупете лайк бутона и се абонирайте за канала, ако... Хубаво, брат, те само едни нормалници с автомати, голямата работа става. С вратата, комшо! И така, надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, чупете лайк бутона. И благодаря ви, че гледахте. Чао! И до следващия път!